Критиците в операта определят следващата ни гостенка като мецо-сопран номер едно в света, а за семейството си тя е просто весето. На 24 години напуска България, а на 26 вече дебютира в Виена и в Миланската скала. Има десетки награди и над 50 роли и май няма сцена голяма, световна, на която да не е пяла. Да, влизала е дори в образа на Ромео и затова музикалният свят ти се прекланя вече 28 години. Веселина Кацарова е причината австрийците да си припяват българската песен Калимано Денко, а хорът на виенските момчета да научи текста на детската песничка Шаро и първия сняг. Нека ги чуем. Срещаме оперната прима Веселина Кацарова, която в края на миналата година добави още един штрих към творческата си биография, като стана артистичен директор на Старозагорската опера. Уважаеми, здравейте, изключително ми приятно сте при нас. Добре дошли. За мен е още по-приятно. По който сте в София? Повода, и в България въобще. Повода защо съм в София е България, Стара Загора, като град и опера. Много се вълнуваме. А защо човек с кариера като вашата се хваща да е артистичен директор на една доста скромна, малка, провинциална опера, в крайна сметка, каквато е Старозагорската, без въобще да искам да застягам да нещата, да е начин. От световната ви кариера така звучи. Това беше първата реакция от България, която получих от някои мои колеги. Защото аз съм винаги бил един човек много индивидуален. Аз правя това, което душата ми показва, което за мен е важно. Ще кажа няколко неща, които са много важни за мен. Аз дължа всичко на България. Може за българите сега да прозвучи много неестествено, но... Какво дължите? Дължа обучението си. Например, ето темата гласове, темата вокална техника. Аз всичко съм научила в България. Аз се развих, може би, като личност. Но това, което нося като българка, това е родният ми град, са учениците ми, детството ми. За да може човек да се осъществи в една професия, аз мисля, че той трябва да е имал едно стабилно детство. И тези неща, корените на един човек са много важни. Това, искам да би... това е един вид завръщане към корените за вас. Да. И за това аз искам да помогна на Стара Загора. Какво смятате, че може да дадете и как ви посрещат там? Изключително голяма любов. Не знам дали я заслужавам. Моите колеги, които... Икономическата криза направи в целия свят, в оперния свят, проблеми. Да, не само сме чували за Италия, дори да, меката на тази. Нека да говорим нещата ясно каквито са. Стара Загора дълги години операта не можеше да съществува, защото тя беше изгоряла. И трябва да ви кажа, че за да се осъществи това нещо, тази опера да бъде реновирана отново, да започне всичко от нулата, се дължи на града, на общината, която поддържа и инвестира в тази опера. И аз мисля, че би било нечовешки, това ми беше предложено като идея да бъда артистичен директор. Аз искам да помогна на моите колеги. Но трябва да подчертая, аз нямам намерение да правя революция, аз не мога да я направя. Но поне мъничко, ако успея. Например, в България много български певци, които не живеят в България, не са пяли в България. Ето, например, една певица като Мирослава Йорданова. Утре тя ще пее Кармен в Стара Загора с Милен Бошков, който е тенора. Изключителен мецо-сопрано. Тя скоро пява в Софийска опера и трябва да благодаря на господин Пламен Карталов, който изключително уважавам. България трябва да познава. Да се случват. Да. Аз, ето, например, за мен това е вече нещо. Защото България трябва да познава артистите си.
Това е. Слава Богу, България познава вас, макар че вие от много години не живеете тук, живеете в чужбина. Вашия живот е изключителен, ясно. Са в телевизионното студио едва ли ще докоснем само отгоре. Няма интересно, артист от вашата величина, въпрос на късмет ли е, въпрос на шанс ли, на какво е въпрос да станеш толкова голям, световен, признат изпълнител? Защото има и други добри оперни певци, но те не достигат до местата. Знаете ли, това е истината, която вие казвате. Какво е важно да бъдеш, да станеш голям човек, голям певец? Аз за себе си не мога да говоря. Трябва да бъде човек много дисциплиниран, да знае какво може и какво не може. Да бъде много земен. Един артист не трябва да се самообича. Аз винаги се повтарям в моя живот, аз съм заменима. Аз съм утре заменима. Да, виждам, че вие сте... Герхард Фон Караяна има решаваща роля в началото на вашата кариера. Да, изключително. Какво ви казаше той? Ще той... съвети дава ли вие и на каква посока ви тласка? Той ми каза, например, аз трябва да се върна към лиричния репертуар. Аз трябва да започна с Моцарт и Росини. Защото моя глас никога не е бил така ограничен глас, но той не е и бил Вагнеров. Сега да, сега след години. Аз успях чрез такива личности, ако мога да кажа, да, и ако не е нескромно, да запазя гласът си. Аз пея вече, можете да се представите, ще посоча един пример. От 89-та до 91-та година изпях почти 200 спектакъла. 200? Да, за 2 години? Да. 140 само в Цюрих. Аз съм е гостувала, съм е пускали, нали, бях в ансамбъла само за 2 години в Цюрих. След това бях на свободна практика, след като дебютирах в Виенска опера и в Скалата съм дебютирала, господи, 92-та година. Да. Съвсем скоро. А защо? Съвсем скоро, след това начало имам предвид, да. Да. Започнахте задължително да изпълнявате български песни при бисовете си. Това е нещо, с което сте известна. Аз държа на България. След като съм попитана като човек, като артист, какво искате да изпеете на нашата публика? Разбира се, защо не българ... Защо италианците си пеят италианска? Нали? Ето, ще дам един пример. Американеца своите си песни, германеца, да, Stille Nacht, Heilige Nacht. За мен въпросът има един отговор. Аз съм българка и аз искам да изпея български. А защо ви се налагало в началото, да пеете мъжките партии, в смисъл лоб, мъжките образи? Защото съм харесвана, не знае защо, защото аз започнах с Моцарт. И при мецото сопрано, Моцарт е една от голяма част от ролите си за, написани за така наречените хозен роли на немски, мъжки роли. Mm-hmm. И аз така съм харесвана в тези роли, не мога да ви кажа, аз съм жена с голямо удоволствие. Аз съм и майка и обичам жената като същество. А кариера на някога пречила ли вие на това да сте пълноценна майка? Да. Ако има нещо, за което никога няма да се простя, това са моментите, в които аз не съм била с моят син. Например, когато имал рождени, важни моменти в неговия живот, това никога аз няма да се го простя. Това съм го правила заради професията си. И това биха ме разбрали всички майки, които, да. Имат деца. Живеете близо 30 години в Швейцария. Да. Как се чувствате там? Въобще, как изглежда вашия швейцарски живот? Аз съм един човек, който обича обикновените неща. Нали? Швейцария така звучи за някои хора. За България хора звучи по особен начин. Да, това е, разбира се, едно ниво на живот, което е действително, трябва да кажа, швейцарците са си го постигнали сами с много дисциплина, с много чувство за отговорност. Те възпитават децата си на чистота, на неща, които всичко се предава от семейството. Какви да бъдем? Швейцарците са успели да постигнат този квалитет на живот, този стандарт на живот. Трябва да ви кажа, че аз действително много години живея в Швейцария, но аз колкото повече устарявам, милея повече за България. Аз не зная дали ще се върна в България да живея, може би след като сега съм на 51 години, може би на 70 години. Тук тази енергия, която аз чувствам, е нещото, което ми дава много сили да продължа да живея. Синът ви говори ли български? Да, говори български, но не така добре.
Не така добре, но обича България. Предполагам, че неговото усещане е съвсем различно от вашето, когато идва тук. Защото за него Швейцария е родината му, нали? Той там е роден, там да, е израснал. Там е роден. Той е наполовин българин. Да. Кога за последно е бил тук? Миналото лято. Една година преди. Какво му харесва тук в България на него? Споделя ли? Какво му харесва? Всичко му харесва. Той не обича да се говори лошо за България. Всичко му харесва. Тремайте си, той е защитник. Да. За финала ни кажете, кога вас ще ви видим на българска сцена? Лятото в Стара Загора ще пея на 6 юли с прекрасни певци, Светелина Василева, с Калуди Калудов, с френския баритон Сирил Ровери. Много се вълнувам. Стара Загора, Кармен. Какво мога да ви кажа? Аз се обръщам към старозагорската публика и към България. Нека да продължава това изкуство да живее. България се слави с оперната музика. Личности като Гелуров, Райна Кабаеванска, Гена Димитрова, великия Борис Христов, великия Гелуров. Аз съм имала възможност да пея с този човек. Изключителна каризма, каризматични хора. Благодаря ви изключително много с моля. Тези финални думи. Слагаме точка на разговор. Ама това е изключително. Вие ме впечатлявате с това, че сте толкова искрени и в същото време изглеждате неуверена, което е впечатляващо за човек с такава кариера, нали? Аз се притеснявам да не говоря, защото да не говоря някакви глупости. Напротив. Веселина Кацарова беше наш гост, за нас беше удоволствие. Да, едва ли някога ще чуем опера в джаз, уважаеми интерпретации, уважаеми зрители.